Добър вечер, искам да поздравя Грозни от 9 Ж на НФМГ. Поздравя от една селянка. Момичето иска момичето иска Точно преди старта очите ми показват цвета на баба Марта, но няма да говоря повече за това. Всеки знае как тя променя света. София пак есен и гърди напред. Ще се видиме отново във втория куплет. Нон-стоп, нон-стоп, индийски коноп. Нон-стоп марихуана за белия ми дроб. А кучката иска. Искам само миг поне ти да си на колене, болка в тебе да оставя, после аз да те забравя. Моля ти го набием в белата риска, оди стари машинописка. Гледаме с отворена уста и чака от мене пати глупостта. Искаш да ти се появят звезди от ясно небе и ти синджира Боби да те бе. Ако те ева в газа, седи грей се. Ако ти пратим СМС, смей се. 3 пъти ура за 3 синджира Боби. Ще ти давам турбо. Ако те ева в газа, седи грей се. Ако ти пратим СМС, смей се. 3 пъти ура за 3 синджира Боби. Ще ти давам турбо.